Здравей! Днес ще те информирам за условията на труд при сезонна работа в земеделието във Франция. Трябва да получаваш най-малко минималната заплата. Работни часове над 35 часа се водят извънредни и следва да се заплатят допълнително с 25% за първите 8 и с 50% за следващите. Ако работодателят предоставя храна и квартира, техните разходи могат да бъдат приспаднати от заплатата ти. Препоръчваме да получаваш заплатата ти по банков път. Граждани на Европейският съюз могат да използват и сметка в своята родина. Европейски регламенти предвиждат еднакви такси за трансгранични и национални преводи в евро. Седмичното работно време не трябва да надвишава 48 часа. То може да бъде удължено до 60 часа при позволение за това от Инспектората по труда, но не може да надвишава средно 44 часа за период от 12 седмици. Дневното работно време не трябва да надвишава 10 часа. То може да бъде удължено до 12 часа при позволение за това от Инспектората по труда. Непрекъснати периоди за почивка от 11 часа между два работни дни и от 35 часа веднъж в седмицата са задължителни. За всеки изработен месец се полагат 2 дена и половина платен отпуск. Виж по-долу за повече информация и адреси за контакт за помощ и консултации.